Шест нови държави ще се присъединят към групата на БРИКС. Лидерите от блока, които са на форум, взеха решение да приемат Обединените арабски емирства, Аржентина, Египет, Ира... Иран, Етиопия и Саудитска Арабия. Те ще станат пълноправни членове от 1 януари 2024 година. Шест нови държави ще се присъединят към групата на БРИКС. Сред тях са Иран, Аржентина и Египет. Това стана ясно след преговорите в Йоханесбург между лидерите на страните от групата, които продължиха повече от 11 часа. Първоначално държавните ръководители на Бразилия, Китай, Русия, Индия и Южна Африка не успяха да се объединят около общо мнение за приемането на нови членки. Интерес за присъединяване изразиха близо 40 страни, като 22 подадоха официални молби. На старта на форума в Йоханнесбург президента на Китай Си Цзинпин изрази идеята Брикс да се превърне в альтернатива на g 7 Към момента темпото на глобалното економическо възстановяване не е стабилно. Международните институции прогнозират, че световната економика ще нарасне с по-малко от 3% през тази година. Предизвикателствата, пред които са изправени развиващите се страни, са по-сериозни, а до постигането на целите за устойчиво развитие има да се извърви дълъг път. Това е второ решение за разширяване на БРИКС след създаването му през 2009 година като съюз между Бразилия, Русия, Индия и Китай. През 2010 към него се присъедини Южна Африка, която в момента председателства групата. БРИКС представлява около 40% от световното население и над една четвърт от световния брутен вътрешен продукт.